Ето ни на Френската долина, Вале де Франсис. И на Френч Вале, 25 ноември, същинска част от Френския. Националният парк е през Делпайне. Днес вятър е още по-бурен. Сметка на това, колите се виждат идеално. Само който е бил тук може да разбере за каква импозантна гледка става дума. Магелановите гори.